13 февруари 2026, ден на влюбени млади и стари. Аз пиша песен за сестра ми. Много специална е, силна и красива е, милион килограми в злато е моята сестра. Имам си една на света, най-добричка ми е тя. А моята сестра, какво да й подаря? Има си всичко, песени пиша и за нея мисля. Много скъпа ми е тя. Ако някой ден ме трябва да избера наново, пак те бих поискал за сестра. Зоя, поцялен поздрав за теб от твоят брат Илия.